Включваме сега Деян Василев, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България, също така основател и изпълнителен директор на Кредит Ленд и Моите пари. Здравейте, господин Василев. Добро утро. Добро утро. Господин Василев, на какъв етап е информираността за процеса за приемане на единната европейска валута в момента? Ами, мисля, че на много начален етап, тъй като информационната кампания за приемането на еврото, която трябва да достигне до всички хора, все още не е започнала и аз се очаквам от доста време. И може да се каже, че този проектозакон, който беше публикуван за обсъждане вчера, е една първа сериозна заявка за старта на тази кампания. Тъй като Министерството на финансите публикува само за обществено обсъждане проекто закона, какво очаквате да ще има ли някакви промени по него, докато влезе в загласуване? Закона сам по себе си е една много добра информираност на на експертната общественост, тъй като има страшно много дезинформация и отявлено саботиране на процеса на приемане на еврото, което според мен е пагубно за България. Корекции в закона може да има, разбира се, обаче това, което забелязвам, понеже България не открива топлата вода, като се присъединява към еврозоната, наскоро Хърватско го направи, законът е написан безупречно, няма спорни елементи, по-скоро това е един успокояващ закон, ако така мога да го кажа, тъй като той описва като на картина как ще се превалутират влогове, също така още веднъж нееднозначно оценката за въздействие показва 500 милиона лева на година струва на домакинствата и бизнесите превалутиране от лев в евро. Това не включва разходите за поддържане на банкова сметка и в лева и в евро. Поне 1 милиард лева годишно ще бъдат спестени, когато се приеме еврото. Това нещо, който и депутат да го обсъжда, се икономически факт и дори да има продължаваща дезинформация, се надявам закона. Просто тук говорим за дати и знаете ли, ако имам секунда, по-големия риск пред България е сега с служебно правителство, ако дойде то безотговорно да надуе харчовете, както се беше опитало да направи предишното служебно министерство на Румен Радев, където говориха за 6% бюджетен дефицит. Винаги могат да бъдат надути харчове, да бъдат симулирани протести и едно, как да кажа, недържавническо поведение от страна на служебни министри, ако решат да бъде саботиран процесът, тъй като България е много наблизо да посрещне този критерий. Така че ние като граждани, като експерти трябва да бдим и да натискаме, независимо кои политици са на власт, България да приеме, да задържи спазването на критериите за влизане в еврозоната и просто да влезем в най-близкия възможен момент. Какви са политическите сигнали, които страната ни излъчва в този момент на попът към еврозоната? Много добър въпрос. Ами, според мен е с несъставянето на втората ротация, сигналът е просто за тотална безотговорност от страна, аз бих казал, на ГЕРБ и на ТПС, е моето мнение, тъй като говорим, естествено, приемането на еврото е важен процес, но за мен лично и като гражданин от години отстоявам позицията, че е много важно да има съдебна реформа. Много е важно обръчите от фирми, клиентелизма, който източва България и продължава да не държи бедни, да гони международните инвеститори от България. Това нещо е време да се спре, а виждаме какъв отпор има и на политиците от върхушка, която беше в коалиция, реално предпочитат да се запазят кожите, отколкото България да започне да се правят реформи, и сигнала е за национална безотговорност. Господин Василев, какви са опасенията и реалността при въвеждането на еврото? Ами реалността, да говорим за реалността, наскоро централния банкер на Хърватско беше при нас за разяснителен семинар. Хърватско вече на втора година е в еврозоната. Опасенията за инфлация всъщност доведоха до увеличение на доходите и намаляване на инфлацията в Хърватско. Другото е, хората си мислят, че нали, ние сме
не може да смятаме и да разделим цената в лева на 1,95583, за да си получим цената в евро и че някакви незнайни търговци ще ни цакат в закръглението, нали? И някаква истерия се поражда от това, че ще се получат по-скъпи цени. Хората са умни, недобронамерени търговци има сега, ако отидете в Банско или в курортите, или сложите картата на жълт банкомат, който ще ви начисли 7% такса, нали? Хората много добре виждат и е въпрос на регулация. Всичко друго, свързано с влизането ни в еврозоната и изказването от рода, че това ще доведе до нестабилност, са абсолютно доказани несъстоятелни твърдения, защото това ще доведе до икономически просперитет на България, продължаващ. Държа да кажа, тъй като сме във валутен борд от 97-а година и реално сме евроизирана икономика, която плаща 1 милиард лева годишно разлика за лукса да има своя национална валута. Много ви благодаря за вашият коментар. Благодаря, хубав ден на вас и зрителите ви. Деян Василев, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България, основател и изпълнителен директор на Кредит Ленти Моите пари.